Затвори джамовете, бе! Ще станеш та маскара! Без скорост, газ, бе! Това ти не е Булгара с двойното. Дай! Давай, бе! Газ, бе! Щото не си с пълна газ! За това те носи! Засили го още един метър. Дай. Аре сега. Айде! Няма, той отива право в дървото. Да. Той отива в дървото. Трябва да го кара. Дясната гума трябва му е тук, де върви лявата. А по-отсам. О, не има и блокажи това. Ама нищо. Не Трябва да влезе оттам на втора бавна с пълна газ, ако не излезе, значи няма излезе. Да, ще още малко назад и както казваш ти, плътно вляво тук и... Дай плътно вляво и пълна газ! Къде да вкарам? Кой бе? Така е сарката, кое? Там горе има си, дето пускат, бе. Там ли, бе? Не, тук отгоре има хора, дето пускат там до палатките. Иди горе, има хора, дето пускат. Не, етаме, его, то си има стрелки. Я влез с текезесарката, той с текезесарка момчето. Да! Седнали тук прекъсвачи това онова. Миналата година ги скъса на текезесарка. Ти беше ли? Айде. Дай ръчна лебедка сега. Няма тя там убие всяка инерция.
Значи това е късичко, трябва само малко още. Давай, Половин метър му трябва да значи витарата на жилката изкокна с лекота, бе, не го сети, бе. Аз си мама. Там ако се засили, пък може... То там има път, той път стига до батака, той долу върви. Има един мустак. Да, оттам сега ако го засили. Толкова му трябва половин метър само да прескочи на моста и зад на лява губа. Втори газ! Ай, даже сега трети. Това е. Не знам. Значи няма изле. Не. Ама си го разби. Стана мазало тук. Тук вчера влиза една немска овчарка, тя затъна тя. Айде, ужасно. То оттатъка няма смисъл въобще.